по фулклор Еврофолк Несебър 2017. Диплом за участие, препоръка за международно участие и сребърен медал и титлата вице-европейски шампиони. През 2022 година танцовият състав е обновен и в момента наборява 16 души. Художествен ръководител е Цветомира Христова. За една година съставът има изяви, награди, грамоти на местни, регионални и международни фестивали. Сега в тяхно изпълнение очакваме да видим Трънската и Петрунино. И пак ви подсещам, уважаема публика, ако желаете, тропвайте и вие пред сцената. И така, танцов състав Боримски огън от село Борима, община Троян.
прекрасния танцов състав Боремски огън, причитанище напредък село Борима, с ръководител Цветомира Христова. Аплодисменти горещи за тях. Благодарим ви, че участвате в откритата сцена на 31-то издание на Българския фестивал на Сливата Троян 2024. Благодаря ви, благодаря ви. Заслужихте си топлите аплодисменти на публиката. А сега и пора да дадем сцената на нашите гости от Самоков. Имаме гости от Самоков и това е певческа група за автентичен фолклор.